Здравейте! Напоследък ви казвам да не сте тъпи и затова реших днес да направя един гид в това как да определяте едни от най-известните и най-често срещани музикални духови инструменти. Така, първо, знаете ли защо всъщност се казват духови инструменти? Защото от една страна на тях духаш, или т.е. духаш в тях, за да изкараш звук, от друга страна, защото ти се взема душичката, докато се научиш. Окей, да започваме. Ако инструментът изглежда златен и стърчи пред лицето на музиканта, това е или тромбон, или тромпет. Може да ги различите, защото тромпета само си цъка с пръстчетата, а тромбона се труди с цяла ръка. Номер 2. Ако инструментът изглежда златен, но е на вид като охлювче и стои пред музиканта, това е най-вероятно баритон или валдхорна. Да, знам, че изглежда като измислена дума, но съществува, има и такъв инструмент, ето така изглежда. 3. Ако инструментът изглежда златен и е по-голям от музиканта, а той се бори с кръв и сополи и едва оцелява докато свири, значи това е най-вероятно туба. 4. Ако инструментът изглежда златен, извива се като змия пред самия музикант, а той го държи с две ръце, като голям еклер, това най-вероятно е саксофон. Тук вече нещата започват да стават малко по-труднички. Защото ако инструментът изглежда златен и е прав и дълъг пред музиканта, това отново е саксофон, просто друг вид. Ако инструментът е прав и дълъг, но е черен, това е най-вероятно кларинет или обой. Може да ги различите, защото муштукът на кларинета и на обоя са различни. На обоя муштука е мъничък, а на кларинета е по-голям. Сега, ако инструментът изглежда сребърен и музикантът го държи отстрани на главата си и почти вади очите на другите колеги от оркестъра, това е най-вероятно флейта. И последен инструмент за днес. Ако изглежда, че музиканта държи водосточна тръба пред себе си, която е свързана с устата му с по-малка тръбичка, това е фагот. Името на инструмента говори и за хората, които го свирят. И понеже няколко пъти ви казах, че изглежда златен, те всъщност не са златни тези инструменти. Те са направени... Кажете ми всъщност в коментарите, знаете ли от какво са направени... Знаете ли от какъв метал? Напишете ми в коментарите от какъв метал са направени металните духови инструменти. И както винаги, не бъдете тъпи. До скоро!